Добър ден, уважаеми зрители на Военния телевизионен канал. Вие сте с предаването Скъртата на история на България. Аз съм Янко Гочев, автор и водещ на това предаване. Темата ни за днес е генерал Кръсто Златарев, прославен български военачалник, жертва на атентата в църквата Света Неделя. Гост на нашето предаване е Владо Траневски, българин от Охрид, който надявам се да ни разкаже нещо повече за съдбата на този велик български военачалник. Преди това обаче е необходимо да посочим накратко с житейския път и дейността на този бележит български полководец. Избора на темата е свързан с едно от най-трагичните събития в българската история. На 16 април 1925 година в София е извършен най-големият атентат в българската история, дело на Българската комунистическа партия, секция на Комунистическия интернационал в Москва от 1919 година. Този атентат е най-ужасният като брой жертви. Загиват на място над 150 души, след това почиват от раните си и няколко също мирни жители. Броя на ранените е над 500 души. По брой жертви атентата е ненадминат в българската история. Всъщност той има специална цел да бъде унищожен на място български политически, стопански, икономически и военен елит на страната. Два дена преди това е убит един български генерал, запасен офицер, генерал Георгиев, на неговото погребение в църквата Света Неделя. При опелото му в 15.23 часа точно на 16 април е извършен този ужасяващ атентат. Всъщност на място загиват голям брой български офицери. Само броя на убитите генерали при този атентат е 12 души. За съжаление, една от жертвите е и генерал Кръсто Златарев, началник на 11-та пехотна македонска дивизия в Първата световна война. И така, самия генерал Кръсто Златарев е българин от Охрид. Роден е на 23 февруари 1864 година в една от българските махали на града. Той е син на свещеник. Има брат Андон Златарев, който е работил в България като учител и телеграфопощенски служител. Той е деец на ВМРО, включва се в революционното движение на организацията, но за съжаление загива през 1902 година. Кръсто Златарев емигрира в България и кандидатства в военното на негово величество училище. Приет е през септември 1880 година за юнкер и служи в военното на негово величество училище с пети випуск, който е произведен през 1884 година. Всъщност в този випуск офицерите са произведени в първи офицерски чин на 30 август 1884 година. Има общо 7 генерали. Един от тях е и Кръсто Златарев. От този випуск са други бележити български военачалници, като Тодор Кантаржиев, генерали по-късно, Стойо Брадистилов и много други. Всъщност в този випуск има представители на българското офицерство от цялото землище на България, т.е. от Дунав до Бяло море и от Черно море до Охрид. Самия пети випуск, неговите представители дебютират на бойното поле в сръбско-българската война. Бъдещия генерал Кръсто Златарев първоначално служи в втория Истомски пехотен полк. В сръбско-българската война той е ротен командир в запасната дължина на този полк, сражава се в пограничните сражения срещу сърбите, в това число и в решителното сражение през Сливница на 5-7, в периода 5-7 ноември 1985 година. По-късно участва в контрнастъплението срещу сръбската армия, начало с крал Милан. Става дума за сръбската Нишавска армия в състав от 4 пехотни на кавалерийска дивизия, която е разгромена последователно пред Роман, Царибот и Пирот. В тази първа за него война бъдещия генерал е за пръв път ранен. Всъщност в 4 войни той 3 пъти е раняван на бойното поле. Това е малко известен факт, който се пропуска в неговата биография. Той е ранен на бойното поле, но отказва да се евакуира, т.е. доколкото е възможно, според неговите сили продължава сражението си, продължава да участва в сраженията и след края на войната е отличен за своя подвиг, пръв всъщност в неговата военна кариера на
на бойното поле с първия офицерски кръст за храброст. По-нататък неговата кариера продължава като кадрови офицер. Той служи в редица гарнизони на българската армия, която в този период, в края на 19-ти и началото на 20-ти век, премина през бурен период на модернизация и превъоръжаване с оглед подготовка за участието на бъдещите офицери и действащи такива в нея за участие в основната цел на българското, на българите в тази епоха, национално обединение и създаването на така наречена целокупна България. Всъщност, ако говорим за офицерите с произход от Македония, в нашата историография са правени отделни частични проучвания. Още през 1918 година Изпълнителният комитет на македонските братства прави една анкета, т.е. това е периода, последната година, периода на Първата световна война, последната година на българското участие в нея. Според тази анкета от 1918 година, общия брой на българските офицери с произход от Македония е 679 души. Т.е. това са действащи и запасни офицери, които се сражават в този период в състава на действащата българска армия. Тази цифра подлежи на проучване в моите самостоятелни издирвания под тази тема, които продължават вече доста години. Аз съм констатирал към този момент общо, че техния брой, става дума за български офицери, родени в областта Македония, т.е. в Пиринска, Егейска и Вардарска Македония, към този момент участвали във войните от 12 до 18, т.е. двете балкански войни и Първата световна война, е 671 души. Отделно, според мен, има още 20 души поне, които към този момент подлежат на уточнение относно техния произход и най-вече чин, т.е. дали имат офицерски чин, или с други думи, към този момент можем приблизително да уточним, че общият брой на българските офицери, родени от Македония, сред които е и Кръстьо Златарев, участвали във войните за национално обединение от 1912 до 18 е някъде към 690 души. Конкретно от Охрид и Охридска околия съм констатирал, че техният брой в този период е общо 35 души. Поименно са установени от мен, като мога да посоча какви са и техните чинове. Това са 4 генерали, 2 полковници, 3 подполковници, 1 майор, 6 капитани, 9 поручици и 10 подпоручици. Общо 35 български офицери. Сега този брой, естествено, важи за периода от началото на Балканската война, от нейния първи ден, т.е. 5 октомври 12 година до края на Първата световна война. Българското участие, както добре знаем, приключва с Солунското премирение на 29 септември 1918 година. Разбира се, броя на офицерите, както от Охрид и Охридско, така и от Македония, е много по-голям, но този брой нараства в последствие по-късно, тъй като голяма част от тях, тези, които оцеляват в кървавите сражения във войните, по-късно растат във военната кариера и, разбира се, са повишени по чин. След участието си в Сръбско-българската война от 1885 година, Кръстьо Златарев достига през 1910 година до чин полковник. Тогава той е назначен през същата година, през есента, е назначен за командир на 29-ти пехотен ямболски полк, който има изключително славна история и може да се каже, това е един от най-великите български пехотни полкове. Неговата история е описана, между впрочем, но за съжаление не пълно, само за участието му в Балканската и Междусъюзническата война 1912 и 13 година. А в тези две войни участието на 29-ти пехотен ямболски полк с командир генерал Кръстьо Златарев, всъщност той все още е полковник, е изключително значимо. 29-ти пехотен ямболски полк е мобилизиран с останалите полкове от действащата българска армия на 17 септември 12 година, тъкмо от полковник Кръстьо Златарев. Числеността на полка е около 4500 души. След неговата мобилизация той се изнася в посока на юг към турската граница. Участва в войната в състава на 2-а бригада от 3-та балканска дивизия със щаб в Сливен, заедно с 32-ри загорски полк от Нова Загора. Този полк участва в големите сражения при Лозенград, при Одрин и при Четалжи. Изключително важно е ролята, която изигра
била този полк при първата атака на Чаталджа на 4 и 5 ноември 1912 година. Чаталджа е последната отбранителна линия на Османската империя в този период и в края на октомври 1912 година, след победоносните сражения на българските първа и трета армия, нашите войски преминават през разкалените пътища на Източна Тракия и достигат до тази, пак посочвам, последна отбранителна линия на Османската империя. Ако бъде пробита Чаталджа, това означава, че войната ще приключи за около 2 месеца и евентуално има възможност и българските войски да влязат в Османската столица. Но, за съжаление, в състава на нашата армия тогава има русофили, които защитават не българските, а руските имперски интереси. Както добре знаем, вековна цел на руската имперска политика е овладяването на Цариград и Полеви. Т.е. Русия чрез своите русофили прави всичко възможно да не допусне пробив на Чаталджа и съответно евентуално влизане на българските войски в Цариград. Предатели на българската кауза по това време, за съжаление, са командващия Съединените първа и трета армия генерал Радко Димитриев и началника на трета пехотна балканска дивизия генерал Сарафов, в чийто състав 29-ти пехотен ябълски полк на 4 и на 5 ноември 12 година атакува част от чаталджанската отбранителна линия на противника и единствено от всички български полкове не само пробива рано сутринта на 5 ноември 1912 година отбраната на противника, но успява чрез своите първа и втора дружини, при това холерни, т.е. почти целият състав е болен, войниците, личният им състав, под офицерите, а и дори офицерите са болни от холера, успява да превземе укреплението и Лерита Бия. Това е най-големия всъщност български успех по време на тази първа, за съжаление, неуспешна атака на Чаталджа. А тя е неуспешна, тъй като е провалена от генерал Радко Димитриев, командващ Съединените първа и трета армия, който води така нареченото разузнаване с бой. При тази атака 29-ти ямболски полк претърпява много жертви. Ранен е и самия генерал Кръсто Златарев, който е принуден временно да напусне своя полк, за да се излекува. Като през януари 13-та година неговия полк участва в отблъскването на опита за пробив на турските войски от Одрин. Той се е изнесъл вече в района на Одрин при обсадата на Втора българска армия и на 11 и 13 март, когато вече бъдещия генерал се е завърнал на бойното поле начало на своите войски, 29-ти ямболски полк участва в успешната победоносна атака и превзема считаната за непревземаема в кавички до тогава Одринска крепост. Тогава 29-ти ямболски полк превзема две от укрепленията в северния отдел на източния сектор, особено голямо значение има превземането на Елдъста Бия и Каикта Бия. Войната приключва успешно с победа на българската армия, подписването на Лондонския мирен договор на 17 май 1913 година. Следва втората война, в която участва българската армия и генерал Кръстьо Златарев, все още чин полковник. Това е междусъюзническата война. В нея през лято на 1913 година той се отличава в голямото сражение при Кукуш от 19 до 21 юни, където неговия и 32-ри загорски полк са принудени да се сражават срещу близо 5 гръцки пехотни дивизии. Трдена в едно изключително кръвополитно сражение, те удържат натиска на гърците, разполагащи с превъзхождащи артилерийски части и дори кавалерия, и след това се оттеглят. За съжаление, при тези сражения, кръвополитника и Кукуш, полка дава някъде около 900 жертви. Българският град Кукуш е унищожен, изцяло изпепелен до основи и става дума за едно военно престъпление, много добре описано в Карнегиевата анкета. Полковник Кръсто Златарев продължава да служи в българската армия. През 14-та година той е вече командир на бригада в 7-ма пехотна дивизия, а в следващата година, когато България се намесва в Първата световна война, той е назначен за началник на новосформираната 11-та пехотна македонска дивизия. Всъщност, до тогава има 10 пехотни дивизии в българската армия, а в хода на Първата световна война се формират още 3. Това са съответно с номера 11-та, 12-та, има още една без номер, така наречената сборна дивизия на генерал Кантаржиев.
11-та македонска дивизия заема специфично място в историята на България в периода на войните и най-вече в участието и в Първата световна война. Това е всъщност дивизията на българите от Македония. Въоръжените сили на ВМРО в периода на войната фактически се преустройват. Те формират партизански части и съединения, с които участват в хода на войната, особено през 1915 година при освобождението на цяла Македония, а една голяма част от тези въоръжени сили влизат в състава на 11-та пехотна дивизия. Тук са бележити български военачалници, като Петър Дървенгов, който е началник щаб на самата дивизия, каквато длъжност се заемал само че на Македоно-Одринското опълчение в Балканските войни. Тук е големия български полководец Борис Дрангов, командир, все още с чин подполковник, командир на 5-ти македонски полк. Тук са двама командири на бригади в тази дивизия, съответно Григор Кюркчиев, полковник, бъдещ генерал, родом от Прилеп, който командва втора бригада. Тук е генерал, бъдещия генерал Протогеров, който пък командва трета бригада на самата дивизия. Тази дивизия първоначално не участва в бойните действия на Втора българска армия, но когато в Македония от Солон навлизат, нарушавайки гръцкия неутралитет, съглашенските войски, най-вече френски и английски, тя е прехвърлена на бойното поле и през октомври и ноември 1917 г. с нейно участие се разиграва изключително кръвополитната битка при Кръволак. Това е всъщност дебюта на 11-та дивизия, която на бойното поле, която действа заедно с Сен-Марилска дивизия при атаките срещу съглашенците в района на Кръволак. Там французите са формирали една силна предмостова позиция, където са се укрепили две френски пехотни бригади, наситени с картечници и с артилерия, и са проведени последователно в рамките на около една седмица три български пехотни атаки. По изрична заповед на началника на дивизията, командващите офицери застават начало на българските пехотни атаки. Те се провеждат с развети бойни знамена под звуците на българския химн „Шуми мъръца“. Жертвите са изключително много. Тогава загиват много български офицери с произход от Македония или такива, които години наред са участвали в състава на ВМРО в борбите за освобождение на Македония. Типичен пример е капитан Христо Чернопеев от село Дарманци, Ловешко. Можем да посочим и други имена, като примерно брата на Даниил Крапчев, бъдещия директор на един от най-популярните български вестници, известен журналист родом от Прилеп, и много други. В крайна сметка, до края на 1915 година 11-та дивизия изпълнява с чест задачите, понася много жертви. Тя участва в контрнастъплението на Втора българска армия, което в края на самата година приключва. В края на самата година приключва на българо-гръцката граница. Както добре знаем, по заповед на германското командване, българските войски са спрени, не навлизат на територията на Гърция и започва дългия период на позиционна война. В следващите години 11-та дивизия остава изцяло на фронта в Македония. През 16-та година тя се изнася в посока към Беласица, завзема гребена на Беласица. Беласица всъщност тази стара българска планина, в която има много история още от периода на великия български цар Самуил, става убежище на дивизията. През 16-та година самата дивизия участва в настъплението в Егейска Македония, където нейни части се сражават срещу италианци и срещу англичани. Пак през 16-та година части на 11-та дивизия участват в българския парад на победата в Ниш, стар български град, освободен още предната година от генерал Климент Бояджиев, също родом от Охрид. През същата година Кръстю Златарев е повишен в генералски чин. Той е отличен с нови български ордени за храброст и с германски железен кръст. Следващата 17-та година дивизията се модернизира, увеличава своя състав. В нея се формират и артилерийски полкове, два от тях, отделна артилерийска бригада. Отпадат номерацията, която е съществувала първоначално, от 1 до 6 полк, т.е. отпада добавката македонски, и съответно пехотните полкове в дивизията стават от 59 до 65.
До края на войната 11-та дивизия остава на фронта в Македония и последният епизод с нейното бойно участие, всъщност тя е една от дивизиите, която не търпи поражение на бойното поле, е при Дойран. Една бригада от 11-та дивизия участва в сражението при Дойран, заедно с 9-та плевенска дивизия. Тогава гръцките войски се опитват да нахлуят в стика между 9-та плевенска дивизия на генерал Вазов и 11-та дивизия на Билото на Беласица, и една бригада на 11-та дивизия участва в отблъскването на кръцката гръцка дивизия, която е почти унищожена в подножието на Беласица, и части една бригада от 28-ма английска пехотна дивизия. В крайна сметка с тези сражения на бойното поле в Македония, генерал Кръстю Златарев и неговите бойци дават своя принос за първо за освобождението на Македония и за защита на границите на Обединена България. 11-та дивизия приключва своето участие в края на 18-та година с оттеглянето си от бойното поле и с нейното разформироване чак през 1919 година. Генерал Кръстю Златарев в тази година приключва неговата военна служба, той е повишен в генерал-лейтенант и преминава в запаса, с което неговата кариера в българската армия приключва, а неговия живот продължава още 6 години до трагичния атентат на 16 април 1925 година. Всъщност, нека да дадем думата на нашия гост в предаването, който, надявам се, има какво да разкаже за този бележит български генерал от Охрид. Заповядайте, господин Тралевски. Благодаря, Янко. Преди всичко искам да споделя удоволствието, което го изпитвам, че съм заедно с теб в студиото на Военния канал. И също бих казал, че аз много съм се интересувал за живота, за биографията въобще и делото на генерал Кръстю Златарев, тъй като съм близък и с негови живи потомци, които мога да кажа, че до ден днешен запазили българското си самосъзнание и са достойни българи, всеки случай. Това важи почти за всички от тези. Ти ми даде този списък на генерали, които е изпечатляващ. Офицерите от Охрид и Охридско. Да, Охрид и Охридско. И аз би казал сам това, че извън това, което съм планувал, да кажа, значи, извън сценариото, значи, преди всичко впечатляваме броя. Аз... Да. 35 души, да. Аз съм броял, но ти стигаш до по-големи цифри. Разбира се, цялата ти работа е... Обръща толкова... внимание, четирима генерали има. Да, четирима генерали. И това мога да ти кажа, че генерал Златарев, Бояджиев, Протогеров и генерал Джеров, само фамилията на генерал Джеров, мисля, че няма потомци в Охрид, иначе всички други имат живи потомци. Климент Джеров, той посмъртно е генерал, загива в завоя на Черна, да напомним, на 3 декември 16-та година. Паметника му е запазен, между допочва. Да, знам. Думата ми е, че при нас много е важно да се каже, че в Македония основната, би казал, заблуда и манипулация е, че тези хора са абсолютно неизвестни. Значи, покрити са ти като един от историците, които... Завеса някаква има. Завеса има, ти дърпаш тази завеса, искаш да отвориш тук България, но мога да ти кажа, че тази завеса в Македония е железна, по-трудно може да се отдръпне и да се отвори. Но единствено, което мога да кажа, че най-голямата манипулация е, че в Македония, примерно, е писатели след Втората световна война, да кажа, писателите, които пишат за този период, който в Македония е табуизиран, тъмен, сив, мъглив, неизвестен. Наричат го просто периода между двете световни войни или периода между Илинденското въстание и Втората световна война. Този период в Македония въобще не се проучва и е изцяло табуизиран от простата причина, че хората, ако разберат, че кои са им прадедите, дедите и прадедите. Нека да посочим някои фамилии поне. Те фамилиите са всичките охридски фамилии, които днес са Шепкаре, Кърстеви, Карчеви, Писинови, Пирузеви,
Капчев, значи Йордан Капчев, капитан, Димитър Николов, Мизов, Сарайдови, Спространови, Шапкареви, Шурбанови, Герасимови, Карагюлеви, Ковачеви, Мизови, Нелчинови, Радеви, Снегарови, Шанданови. Това са фамилии, които... Всеофицки български фамилии. С други думи, няма представител на тези фамилии, които да, в, които да не е извършил български офицер. Да, но иска да кажа това, че поне един. В македонската историография върви един тезис, че нашите хора били разделени за време на Балканските войни, след това Първата, Втората, Междусъюзническата и Първата световна война, нашите македонци били мобилизирани от чужде страните войски, да. Смисъл сръбската, българската, гръцката войска, да. И те се избивали между си, македонците, докато гърмели между се, между единия брат, примерно в романите на Петре М. Андреевски, единия брат е служи в българската войска, другия служи в гръцката войска, третия служи в сръбската войска. Искам да кажа, че това е едно от най-голямите заблуди, които благодарението на твоята работа ще бъдат разнищени, тъй като мога да кажа, че масово, значи масово македонските българи, македонците влизали в българското ополчение и са служители в българската армия. Да. Да. Добре, благодаря ви. Това беше за днес епизод от предаването Скритата история на България. Живая ви приятна вечер. Гледайте ни всеки вторник от 17:30 часа.